Може ли да ни се представите с няколко думи? Как се казвате, къде работите в фирмата, с какво се занимавате, каква е нейната дейност и длъжността, която вземате? Да, казвам се Методи Тачев, финансов директор съм в една фирма, която се занимава в областта на техническите услуги в сферата на плащанията през мобилен телефон. Ние извършваме технически услуги, фирмата се казва Целон България. Предлагаме решения за крайни клиенти за извършване на мобилни разплащания през мобилен телефон на принципа на интегриран към мобилния телефон кредитна или дебитна карта. От колко време работите с Вейма компания? С Вейма компания работиме от 2 години. От самото създаване на фирмата до сега. Какво бихте казали на потенциални клиенти на Вейма компания? От началото на нашата съвместна работа, от първите стъпки от основаването на фирмата до ден днешен, Вейма компания ни е съветвала и ни е извършвала счетоводно обслужване. Като мога да кажа, че първо желанието, с което е решавала всички проблеми, които са типични за една нововъзникваща компания от организационно естество. Така, това беше първото силно нещо, което получихме от Вейма. След което получихме това, което беше също много интересно е, че ние като компания с чуждестранно участие имаме изискване да водиме нашата отчетност съобразно бюджетирането, което имаме на групово ниво, което е по-различно от отчетността по националните стандарти. Вейма компания за кратко време успяха да структурират отчетността така, както е структурирана на групово ниво и да постигнем много регулярно, ежемесечно рапортуване на финансовите резултати на компанията в съзвучие с стандартите на групата, което така беше едно хубаво постижение. Също така мога да кажа, че имаме много бърза реакция в всякакви оперативни въпроси, които възникват, както в областта на данъчни въпроси, ТРЗ въпроси, въпроси от чисто административен характер. Стручността за нас е много важна, защото трябва да влизаме в един пазар, в който е общо взето нов и предизвикателствата са такива, че трябва да отговаряме на много въпроси бързо към нашите партньори. И в тази връзка също така Вейма бяха наши лоялни партньори и ни подкрепяха, като в това число и участваха на срещи с наши партньори, в които да структурираме правилно нашите бизнес отношения. Обратната връзка, която получавате от Вейма компания във връзка с вашата дейност, вашия бизнес? Обратната връзка е общо взето бърза и по сектори, в зависимост от темата, която се засяга. Винаги имаме човек, който отговаря за нас в Вейма по оперативни въпроси. Имаме и директор, който отговаря за нас по по-специфични данъчни въпроси. Имаме и човек, който отговаря за нас по въпросите на ТРЗ. Тоест, аз като финансов директор имам поне 3 човека, нали, към които мога да се обърна директно по различни теми. И общо взето имаме доста добра обратна връзка. Имаме срочност на много бърза реакция на всичко, което всички въпроси, които сме поставили. Благодаря. Имате ли някаква история, която
случай, в който ВМ ви е помогнал? Ами, аз мисля, че вече споменах за груповото рапортуване, което за нас е изключително важно, бидейки фирма с международно участие. Акционерите имат стриктни изисквания по отношение на изпълнението на бюджета и отклоненията спрямо него, така че рапортуването на финансовите резултати на компанията и въобще на дейността на развитието на бизнеса за нас беше много важно постижение, което ние постигнахме без да засягаме нормалната счетоводна отчетност, т.е. двете работят паралелно и еднакво. Другото, което мога да кажа, е във връзка с оптимизацията на административния процес в нашата компания, за което ВМ много ни помогнаха. За нас е много важно на административните процеси, в случая говоря за фактуриране, да бъдат оптимизирани. Естествено, нашата работа предполага да имаме различни типове доставки, облагаеми, необлагаеми, с нулева данъчна ставка. Тези три типа доставки предполагат различни видове фактурирания, които с помощта на ВМ ние успяхме да оптимизираме, така че да намалиме документооборота. Този документооборот да не бъде физически, а да бъде електронен. И едновременно с генерирането на електронните фактури в системите за електронно фактуриране да се генерират в счетоводната система, което да не налага извършването на двойна работа по отношение на този процес. За нас това беше голям успех и мисля, че решихме тази задача доста успешно. Благодаря ви за интервюто.